Кажи и бъдещето, кажи и бъдещето, е. Така, чакай още на настоящето. Виждам, че в момента се разпада в живота ти нещо. И се разпада отношения. Главно отношенията с един определен човек, който 100% е прав. Въпреки, че е жена, тук аз ти казвам всъщност какво не може някой друг. Както и да е бъдещето ти, виждам, че ще се скараш с приятелка. Не? Боби, ай на здраве! Ще имаш скандал, ще имаш разминаване в отношенията между двама човека, които тези двама човека ще бъдат или роднини, или близки. Може да се прави, може да се прави, може да се прави. Но ще имаш разминаване в отношенията с тях и ще имаш скандал. Боби, ако обичаш, аз съм много сериозно. Може да се прави. Така, ще получиш някаква вест от някой неочакван от тебе човек. Ще поискаш помощ от човек, в смисъл не помощ ми, по-скоро нещо сорта на подкрепа, нещо сорта на... Просто в един момент на емоция ти ще поискаш нещо от този човек, може би да е просто съвет, разбираш ли? Този човек ще ти даде съвет, но ще има задна мисъл, която тази задна мисъл няма да е много окей с тебе, разбираш ли? В смисъл такъв ще те... Ти можеш ли смея толкова? Не може да ти избира. Правилно е гледачката. Другото, което е, виждам меши дуби. Здраве! Здраве, дай се дем, здраве, няма да пиеш да сме, бъде. Здраве! Здраве, менци! Ало сте живи и здраве! Ти, ще имаш добра новина! Каква новина? Особено, мале камерата! Е, сега се обади сестрата и край! Ох, леко е, настъпиме по кура. Съобрази кубинките. Кажа да не има фирма, нали? Кевин Клайн. Кое? Отчита 6-а. Кики. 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 Кико! Окей, ясно е, в момента ти съзнаваш доста ракови, които не си искал да ти осъзнаеш, че не свира да снима! Ай, спирам! Ай, на здраве!